Три мача от групата за оцеляване в ФБ Лига предстои да се изиграят. В ключов двубой Локомотив София и Ботев Враца се изправят един срещу друг в 17:45, като при успех столичните железничари ще си гарантират минимум бараж за оставане в елита. Футболистите на Христо Янев пък са в серия от три поредни победи и се намират на две точки от 14-та позиция, която дава право на бараж. В другите срещи от кръга Пирин приема вече изпадналия Етър, а Берое, който остава в елита и през следващия сезон, гостува на Хебър. Всички двубои можете да гледате на живо по Диема Спорт, а студиото започва в 14:45.